Здравейте, казвам се Елена Вълканова от град Пловдив. Състезател съм по спортна стрелба от 2018 година. Имам 3 златни медала и 3 сребърни медала. От 2023 година съм национален състезател и тази година ми се дава възможност да участвам на международно състезание. Но за да се случи това нещо, ми е необходима вашата подкрепа, за да представя България по възможно най-добър начин.